Днешната група са 5-6 годишни второ ниво. Тяхната задача днес е свободно строене на една от предните теми, които са взели. Масово децата избраха пирамидите, много интересна тема беше за фараоните, гробниците, какво се съхранява от тях и правят един робот-пазач, който ще обикаля около пирамидата, за да не може кръци да влязат и да вземе техните ценности. Стимулирам децата да се играят с кубо и да го програмират, за да могат да научат как се решава една сложна задача. Ние постоянно им даваме някакви задачи, които трябва да се разделят на подзадачи и посредством алгоритъм, който децата скопяват като пътечка, препятствие, да се върти, да отиде до супермаркета, да трябва да пресече през пешеходната пътека. Така всъщност ги учим на важни неща в живота. Когато пресечете една улица, винаги да го правят на пешеходна пътека. Комбинираме реално полезни неща под формата на игра. Децата имаха много интересни идеи днес, след като всеки си беше избрал любимата тема. Някои построиха небостъргачи, супер високи, някои направиха уникални пирамиди, вътре с пазител, който да пази съкровището пирамидите, някои направиха гаражи, други мостове. Обзето всеки се забавлява, избра си любимата тема и след че децата са научили много през изминалите занятия и ще се видим отново с тях на есен.